Аз сега се насочвам към една дама, за която много се радвам, че прие да бъде гост на нашето предаване точно в този ден. Познавате я, играла е в постановки, в филми, по произведения на Димитър Димов, Димитър Талев, Николай Хайтов, така че съм сигурна, че има много какво да си кажем в този ден. Елена Петрова е гост на предаването. Здравей! Здравей, честит празник. Празник на всички българи, на теб, на всички колеги в телевизията и на всички хора, които празнуват, които усещат празника лично, със сърцето си. Как го усещаш ти, ако се върнеш назад към твоето детство, кой те научи да обичаш тази дата? Аз не обичам тази дата като дата. Обичам всичко, което се случвало по пътя и всичко, което честваме като символи. В продължение на разговори от предишните ти гости и Камен Донев, всъщност в тази траектория ще говорим, че всички тези празници се носят първо в сърцето. Българският дух, който трябва да бъде съхраняван, пазен, отглеждан и за който и вие говорите на днешния ден. Така че от малка аз много съм рецитирала, от тези деца съм, които бяха изкарвани рецитирани, но не на площадите, а по-скоро в по-интимен кръг, в детска градина, в училище, много конкурси съм се явявала. И винаги е било, защото аз съм го искала и много обичах да рецитирам тези стихотворения. Така че може би оттам се е зародило. След това най-силния белег за това колко дълбоко усещам български език и съхраняването на паметта и разбирането на това какво означава да празнуваш тези празници е през работата ми. Защото пак от много малка започнах да играя на сцена. Впоследствие и в киното, и в телевизионни сериали съм изиграла много роли, свързани с емблематични български героини от българската ни класика. И с течение на времето така се случи, че аз продължавам да играя класически български произведения заедно със световната, разбира се, класическа литература, но в крайна сметка това ми носи най-голямо удовлетворение и като че ли там се чувствам много, много пълноценна, много пълнокръвна. Разбирам ги тези героини, а това е много важно. Трудно ли обаче да играеш такива образи, които ние всички сме чели, които си мислим, че познаваме, които сме си представили дори как изглеждат? По-трудно ли е това за един актьор? Труден е пътя, за да можеш да разгадаеш и да влезеш в ДНК-то на тези героини, тъй като говорим за едно много отминало време. И подготовката е сериозна, четенето, наистина да успееш да анализираш тези героини. За мъжките образи важи същото. Ние сме страшно богати на образи. Те са много необикновени, нетрадиционни, чепати, диви, с доста странности. Но такъв е българина. Но и с много дълбочина. И винаги някъде нишката през всичките тези произведения, които са били драматизирали, в които съм успяла да играя, нишката е българският дух. Наистина. Всичките го носят. През цялото време, когато съм играла в тези произведения, аз започнах още с Железния светилник. След това с Преспанските камбани. Да. Много, да, много дълги години играехме с прекрасни колеги. Цветана Манева играеше Султана. Много емблематична роля направи. И дълги години ние шествахме из България с това представление. И до ден днешен, слава Богу, то се поставя на много сцени в България. Защото има нужда, това, което и ти каза, в предаването тези думи да бъдат чути. Тези герои да бъдат видяни. Този дух, който, пак казвам, трябва да бъде отглеждан като дете. Обичан, приласкаван, грижата за него да е пълноценна, за да може да се развива и да расте, иначе ще се притопи. Този български дух, как го усещаш ти днес? Особено преди факта, че си се потапяла по един и друг начин в онези минали години. На тези празници е хубаво, че си го припомняме. Важно е, че има хора, които го показват. Ето, на Шипка е пълно с хора, които водят и своите деца и по някакъв начин така леко ги вкарват в този патриотизъм и в тази национална идентичност. Въпросът е да не е само това, да продължава през годината. Най-
хубавото е през изкуството. Наистина го казвам. Това всъщност е нещо, което ние правим всичките колеги през целия ни живот. Когато излизаш на сцената, ти имаш тази отговорност и към езика, който в момента е подложен на жестока дисекция. Не се говори този език, който е толкова богат, толкова ценен. Ти да го размахваш и да го претопяваш, да го паркираш някъде, за да използваш едни чужди думи, тъжно е. Може би времето, в което живеем, го изисква. Предполагам, че ще дойде момент, в който ние ще си го припомним. Различна ли обаче публиката, която гледа тези произведения, които познава, приема тези постановки, ако ги сравним с всички останали, в които участваш? Тоест, имаме ли допълнително вълнение, допълнителна сетивност за неща, които виждаме, които са част от нас, част от нашата история? Има, Марина, има. Много важен въпрос е това. Един от приоритетите, които трябва да си поставиме, правейки тези произведения, да не се опитаме да ги превеждаме на модерен език, на български език, да превеждаме българския на български. Разбира се, че е трудно за младите да четат тези произведения. И отново тук влиза нашата роля. Моите деца няма как да накарам да прочитат Железния светилник и Пресманските камбани. Много ще ми е трудно, така както ми беше трудно да ги убедя, че трябва да прочитат Подигото. Още на първите 2-3 страници те имат около 50 непознати думи. Така трудно се навлиза в материята, трудно се чете, трудно се потапяш в историята. Но отидоха да гледат Железния светилник. И? Аз не играя в това представление. Разбира се, пак казвам, че то се поставя на много сцени в България. И хареса ли? Разбраха ли го? Да. Разбраха за какво става въпрос. Преспанските камбани. Български произведения, които са трудни за четене. Аз лично отидах да говоря за Яворов в тяхното училище. И къщата музей на Яворов се намира на 100 метра оттам. След като им поговорих, бях поканена от тяхната госпожа по български език, бях много щастлива, тъй като много години също играя в Яворов, Лора Каравелова. Много ми е позната материята. На другия ден те отидоха и влязоха в тази къща. Защото им го разказах по един малко по-специален, необикновен начин, не толкова наративно, колкото е в учебниците. И всъщност през моята работа, както и на всички други колеги, ние можем да влезем в сърцата, в мозъците на тия деца и да им напомняме за този български дух, който пък те трябва да продължат да съхраняват и да държат в себе си, иначе наистина ще се претопим. Има много хубави думи, когато ме покани, се сетих Талев, писани миналия век, средата, и се казва така: управници, политици, общественици, интелигенция, всичко потъна в една безредица. Нови групи, партии, коалиции, нова промяна, идеологии, религии, пълна безпътица. И някъде в тази матилка гъмжи една група от шмекери и лицемери. Дошло е сгодно време за тях. Сред мъчителна лутаница ние намразихме себе си, изгубихме себе си, търсим злото. В себеизяждане и самоненавистничество ослепяхме и не виждаме истината, която блести пред очите ни и която може да се изрази само с една дума – борба. И хайде да разплетем тази мрежа, в която всички се оплитаме, да отворим отново очите си, за да видим, че не враговете ни са толкова страшни, колкото сме страшни ние сами за себе си. Ето в това е простата и жестока истина на нашата национална трагедия. Това е белекът на нашата народна съдба. Много това е разединение. Това е огромният проблем. Много е смислено и колкото и красиво това, което каза ти преди малко, но тази горест, която усещам в теб, когато говориш за времената днес, това може ли да се промени? Ще доживеем ли момента, в който ще видим България, която по-скоро ни обединява, България, от която много по-често се гордеем, България, за която се събираме да си говорим на празници, а не само когато има един единствен ден в годината? Ще се случи ли това? Нямаме право да не вярваме всичките. Дори когато има най-малка, тънка, почти угаснала надежда, тя винаги ще се възбуди, ще се възроди. И в нея трябва да вярваме. Другата ми вяра е това, което каза и Камен Донев малко по-рано в хората. Аз също обичам хората. Вярвам хората, но най-много вярвам в децата. Те са великани. Те гледат много по-напред от нас. Но за да могат да съхраняват
този дух и да гледат напред, ние трябва да се грижим за тях. Трябва да ги отглеждаме по този начин. Те са реалната приемственост на всичко това, което трябва да продължат. Ние сме свършили до някаква степен нашата работа, просто трябва да им предадем възможността те да го продължат. Ти си посланик на децата и като едно от лицата на УНИЦЕФ тук в България. Питам се, когато се срещаш с едни от най-уязвимите членове на нашето общество, казваш ли си, защо се родихте тук деца? Не. Нямаше ли да ви е по-добре, ако бяхте някъде другаде, където вашите проблеми, на тях щеше да им бъде обърнато внимание. Нямаше да има нужда да се правят големи кампании, да се събират пари, защото вашите нужди, на тях щеше да им бъде отговорено. Да, така е, но смисълът да се родят тук има значение. Има своята дълбока изконност, защо са тук. По-големият въпрос е, защо ние не можем да правим всичките тези неща за тях по начина, по който ги правят в Европа. Защо не можем да излеземе с наше лице, което то да е пример за други в Европа, как ние се грижим за нашите деца. Това е много важен цивилизационен избор, за да вървим напред цялото ни общество. Аз го повтарям много пъти. По начина, по който нашите деца се отглеждат, усмихват се, радват се на живота, живеят, отиват на всякакви мероприятия, състезания, печелят медали. По този начин трябва да изглежда България. Това трябва да ни е лицето. Тоест, ако ние се грижим добре за нашите деца, България ще изглежда усмихната, ще изглежда радостна, ще изглежда, че има надежда и че има бъдеще. Това е проблема. Ние просто изоставяме някъде във времето, изоставяме, притопяваме си лицето. Някакви хора искат да пренаписват историята, като си мислят, че така ще се запишат в нея. И всъщност всичко е оставено на в изразяването на безкрайна безпардонност, нали, по отношение на всички тези хора. Да чуем само